Начало на една трансформация. Стартираме 21-дневен маратон за това да трансформираме себе си, да направим нещо ново в нашия живот. Ново начало. Тези от вас, които искат да преживеят това, което ще се случи през тези 21 дни, това е днешното ново начало за всеки един от вас, който иска да се трансформира. Така че, начало 21 дни, всеки ден ще бъдем един час заедно, за да мога да ви споделя това, което знам, това, което така съм научил във времето, за да може да изчистиме нашите тела, за да може да изчистиме нашите умове, за да може да изчистиме пътя, по който да може да достигнем до божествените енергии или да направим така, че тялото и душата да бъдат заедно. Така че, приятели, днес е ново начало за всеки един от вас, който иска да премине през този 21-дневен път. Всеки ден ще дам теми, ще дам начини за изчистване на нашето тяло, ще дам методи, които съм научил от изтока, ще дам методи, които съм научил от запада, за да може да изчистиме нашия път и да сме по-така с лекота да действаме в житието и битието си. Благодаря на всеки един от вас, който се включва. Днес сме нулевия ден. Днес ще обясня какво ще всъщност ще се случи през тези 21 дни. Затова задавайте вашите въпроси. Днес ще обясня какво ще правиме и ще направим една настройка, която е с едно вибрационно изречение, за да може да влезем по-лесно в процеса. Привет на всички! Здравейте тези от вас, които се включват. Много набързо направих събитието, което в момента, буквално за 3-4 минути, взех го решението, но истинското нещо, което ще се случи, то е от утрешния ден. Започваме от утрешния ден, а днес просто ще ви разкажа и ще направим една трансформация за това да влезнем в играта. За да може да разберем принципа как да бъдем хем духовни, хем материални, т.е. как може двете да не сме нито в едната крайност, нито в другата крайност, това е само когато разбереме нашата дуалност. За това ще си говорим през тези 21 дни, през това ще направим така, че трансформацията, която да постигнем е да разбере нашата материя, да разбере духовността ни и нашата душа да разбере тялото ни. Разбира се, ще има пречистващи, прочистващи процеси. Ще ви дам много методи, техники, с които това нещо да го направите във вашия живот. И нещо изключително важно, преди да почнат и вашите въпроси, да ми задавате всякакво естество, това, че западният човек много често иска да направи, да постигне материални блага. Вижте колко е интересно. Западният човек работи от главата, посоката му е от главата, надолу към сърцето и към тялото, към първа чакра, да кажем, където е материята. И той иска да постигне материални блага. В това 21-дневно предизвикателство, този челлендж, който всеки един от вас ще преживее, ще разбере как може да подходим по двата пътя, по два начина, по два метода. Тоест, западният, който е от главата към сърцето, и източния, който е от сърцето към главата. Защото, приятели, на изтока учат децата, нали, за да стигнат в главите си, че първо трябва да живеят в сърцето си, което е тук и сега. А пък ние, западния свят, нас от малки ни учат, нали, как трябва да имаме мисловна дейност, за да разберем принципа на съществуването. Затова
В това 21-дневно предизвикателство ние няма да отричаме нито изтока, нито запада. Ние ще се разхождаме с материята и с нематерията, с духа в едната посока и в другата посока. Ние ще бъдем балансирани. Ще ти дам методи как да го направим това нещо. Разбира се, отивайки в материята, ние ще се приближаваме по-близо до материята, в същото време ще се връщаме обратно към духовността, за да разберем принципите как работят двете неща заедно. Как се случва това нещо, приятели, е просто когато аз ви настройвам за това какво ще стане през тези 21 дни. Как се случва това нещо, приятели, е когато разберем, че ние всъщност не сме едно нещо. Тоест, ние имаме дуалност. Е тази дуалност, за която всички ние говорим, непрекъснато, тя е в думите ни. Това да разберем, че в нас живее мъжката и женската страна. Тоест, когато ние признаем пред света и най-вече пред себе си, че в нас има срещуположност, т.е. полярност, тогава ще отворим вратата за това да може да влезнат другите енергии. Тогава едното, съгласявайки се с другото или приемайки го, виждайки го, че трябва да живеят заедно, тогава той вече е на пътя, за да направи новото начало, за да направи своята трансформация, така че тези две енергии да живеят заедно. Когато приемем и признаем всъщност нашата дуалност, противоположността, това е лявото и дясното, това е миналото и бъдещето, тогава, реално погледнато, ние ще може да направим нашата трансформация и тогава ще сме започнали, това ще е пътя. Затова ви каня на това 21-дневно предизвикателство, което всъщност започва от утре. Всичко, което ще кажа, ще остане на запис, така че всеки един от вас, който може да и не може да присъства на живи срещи, да задава въпроси, може да го направи в страничката, тук, на живо, когато задавате въпросите, или на запис, когато задавате въпросите, аз ще ги прочета в последствие и ще дам отговор на всеки един от вас, за да може процеса на всеки един, той е вътрешен, той е индивидуален, той няма нищо общо с другите, да може да го осъзнае по най-добрия начин. Защото, когато осъзнаем тези процеси на съществуването ни, ние сме много по-близко до това да бъдем в хармония и баланс, да не използваме външни методи, за да може да си помагаме. Тогава ние всъщност разбираме повече и другите хора. Тоест, ние разбираме и самите себе си. Ние сме в балансиране. Здравейте на тези от вас, които се включват в момента. Ани пише чудесна идея за маратон. Благодаря много. Ако има някъде правописни грешки, които съм направил, простете ми, ще ги оправя по-натам. Просто толкова бързо дойде тази идея, бум, като взрив, така че ще ги оправим по-натам. Не гледайте дребните неща, гледайте като цяло голямата картина, за да може да имаме поглед върху всичко. Чудесна идея, благодаря. Стартираме 21-дневен маратон, това се пада, мисля, че до 14 август, което е неделя, там ще направим завършващата част. Бъдете всеки един ден заедно, това нещо работи изключително. Ще имаме упражнения, ще ви дам, ще имаме вибрационни, енергийни упражнения, ще имаме медитативни техники, с които да влизаме и да работиме в менталното пространство, в енергийното пространство, за да може да събираме, да обобщаваме, да правим връзка между душата и между тялото. Така че бъдете заедно, задавайте и вашите въпроси. Един час. Приятели, това е времето, което отделям за този маратон, така че бъдете структурирани и влезнете във вашата трансформация. Ще има ли задачки или упражнения в маратона? Да, Ани, ще има задачки и упражнения. Като днес започваме с първото упражнение, което е да се настроиме към всяко нещо. Вие знаете, че когато влизаме в къщи, ние не се мятаме директно в спалнята или директно в хола. Първо влизаме в предверие, т.е. отваряме вратата. Първо имаме ключ, отваряме вратата,
След това имаме процес, в който ние си събуваме обувките, събличаме коя ме як е, смисъл ако нещо ни е нацапало отвън, нали, тези дрехи не влизат в чистото пространство, което е вътре в нашата стая. Така че тези неща ги оставяме навън, което означава, че ние искаме да влезем в нашия дом чисти. За защо? За да може да го запазим по-дълго време чист. Ние се грижиме за него след това, когато го почистваме, въпреки това, че има замърсявания, нали? Ние се грижиме за това нещо. Така също е и нашето тяло. Реално погледнато, тези 21 дни ние ще изчистиме нашите тела. Ние ще се научиме как да влизаме, не да се мятаме от вратата в директно на спалнята или на дивана, ние ще се научим да си създадем 21 дни са достатъчно да създадем едни навици в нас, за да може духът, душата, тялото да бъдат в едно. Точно това, което се случва на физическия свят с нашия дом, с това да бъдем в хармония, в усещане, в уют на нашия дом, същото нещо това го има и в нашето тяло, в физическото ни тяло. Просто трябва да разбереме, пак споменавам, тази дуалност, в която ние трябва да признаем невидимия свят. Ние трябва да знаем, че света, в който живеем, е физически и всъщност невидим. Тоест има дуалност, има разделяне. И едното много често не знае за другото. Как да направим така, че да се разберат двете, за да може да имаме трансформация. Това е ключът, приятели, към стартирането на новото начало, към това да бъдем себе си, т.е. да разберем играта човечество. Затова още един път ви казвам, от утре започва ден едно от нашия 21-дневен маратон, в който ново начало, маратон за трансформация. Маратон, думата, може би някой няма да я харесат, защото е свързана с нещо, което е тичане. Ние няма да тичаме, ние просто ще направим последователност от действия, за да може да променим себе си. Защо пък не да не тичаме? Тези от вас, които искат да тичат, имат тази възможност, нека да го направят на физическо ниво и на духовно, на ментално също. Ще преминем през упражнения и практики за да разберем това какво са чувствата. Това е изключително важно в човека, защото това е принцип, в който когато ние се научим да чувстваме света, тогава ние сме тук и сега. Когато научим да чувстваме, това означава, че ние приемаме света такъв какъвто е. Чувствата създават емоциите, които са в менталното пространство. Там ще работим също много с емоциите, с изчистванията. Ще даваме принципи за това нещо, за да може да достигнем до главата, до нашето его и да разберем как може да отключим връзката ни с божествените енергии. И другия принцип, който е западния, как може с мислите ние да въздействаме на нашите чувства. Това много често в западния свят го прави, като са разбрали, че принципа не всички, разбира се, но след като има един път от долу нагоре, то значи и другия път също е отворен отгоре надолу, но той повече ни свързва с материята. Тези 21 дни ще правим точно това нещо. Тази разходка, за да може да разберете как работи. Как може да чувстваме, за да може да отключим божествените енергии и как може с помощта на мислите, на менталното тяло, да може да правим така, че да почувстваме света. А ако ние почувстваме света, всъщност ние може да го материализираме. Тоест, ние може да променим нашето обкръжение. Така че, приятели, има два начини и два метода. Хубаво е да ги знаем и това нещо ще си го говорим през тези 21 дни. Хубаво е човек сам да избира как да постига принципите на творението, на сътворяването. Принципа с връзка към божествените енергии и след това принципа, който е за връзка с материалното, с
минус енергията, с плюс енергията. Ще работим много и с двете енергии. Така. Ани пише, може ли да споделиш как ти се настроиваш, какво правиш? Благодаря. Да, това ще споделям тези 20 дни, 1 дни с вас. Затова сутрин, когато стана, аз не скачам веднага от леглото, аз просто се настроявам за новия ден, така да се каже. Аз първо благодаря на божествените енергии, които са с нас. Събирам си ръцете в благодарна поза, в молитвена поза. Започвам процеса първо в менталното пространство, в което се свързвам с душата си. Това нещо ще го правим и с вас. След това имам, разбира се, упражнения, които си правя, за да може да заздравя тази връзка с физическото тяло, с душата, за да може да тръгне денят. Зареждам се със слънцето, поглеждам го, ще направим тази практика с вас. Ще разберете какво и как да направите, така че да получите информация и енергия от източника, за да може да разберете какво се случва в материята. Тоест, ще разберете как Слънцето, което е принципа на мъжката енергия, дава материя, която е всъщност важна за материалното ни тяло. Обаче тази материя е много важна, защото минава през разбиране на душата. Тоест, душата работи с енергии, с светлина. Тези неща са свързани. Подредената линия, подредената, насоченото движение на слънчевата материя, на квантите, на фотоните е светлина. Защо? Защото там има ред, защото там има подредба на случване, на редуване на случвания едно след друго, което е чиста материя, за да дойде и да се отрази. Защото защо на физически план не виждаме невидимия свят? Защото всичко, което виждаме, всъщност е материя. Точно за това Слънцето ни помага да може тази всичко, което се отразява като светлина, да достигне до нас, защото то носи материална характеристика. Кванти, фотони, много фини малки частици, които ние всъщност обработваме с нас, нашия мозък. Това нещо същото се случва, приятели, на ментално ниво, на духовно ниво. И тук е хубаво да разберем и да направим нашата връзка. Това ще се учим през тези 21 дни. Ще направим медитативни практики, ще направим връзка с душата, с тялото. Аз в тези 21 дни ще ви разказвам какво правя всъщност аз. Ще направим една програма, в която, когато вие следвате, да бъдете по-успешни, по-балансирани, по-уравновесени. Затова започваме от утре. Всъщност ние започнахме от днес, за да може да се трансформираме. Затова днешната трансформация, минаха 15 минути, в които виждам хора, които искат да продължат в този маратон на 21 дневна трансформация. Днешното изречение, за което ще работим, и ние хубаво си го повториме това нещо 9 пъти, е: разлепвам ограничаващи енергии от работа в замърсена среда. Много често, аз ще повторя изречението, но искам да ви го обясна. Ние много често работиме, без да знаем, и много често средата, в която работим, е замърсена в физическо и в енергийно ниво. Хората, които не знаят как да работят в енергиите, те просто влизат в една енергия, в едно мръсно пространство, и след това, когато излязат от него, по тях остава залепена тази енергия. Това е все едно да влезнете някъде в нечиста вода, след това да излезнете и вие всъщност да не виждате, че сте нацапани. Тоест, ние го виждаме на физическо ниво това, защото е материя, и отиваме си измиваме. Същото нещо
а е хубаво да го разбереме, че работи на, в невидимия свят, в енергиен план, и е хубаво да направим измиване, енергийно измиване, за да може да махнем това нещо от нас. Това е нещото, което днес в момента ще направим, защото всички ние, когато работиме в градски условия, където има изключително замърсена среда, какво означава замърсена? Означава не подредена, не изчистена, а ние знаем, че в градски условия има изключително много шум. Даже шумът, който така ви остане в главата или мините покрай шум, който е небалансиран вибрационно, вие всъщност пак се замърсявате. Веднага се отразява на слуха и на вестибуларния апарат, който се намира е тук в, вътре в подушните мили, едни оключита. Имат едни волосинки, които възприемат звука, предават го, и вестибуларния апарат е точно там отдолу, който всъщност ни балансира наляво или надясно да се движиме в хармония, в баланс, което означава, че трябва да имаме и лявата и дясна, т.е. ние трябва да познаваме, хубаво да познаваме лявата и дясната си страна, за да може да сме в хармония, в баланс. Така че, приятели, първото нещо е изчистването. За да мога да разберем и да тръгнем в утрешния ден, в деня на, за да разберем какво е това мисли, какво е това думи, какво е това действия, за да мога да изчистим на физическо ниво физическото ни тяло. Ще ви дам методи как да изчистим физическото тяло. Ще ви дам методи как да изчистим и менталното пространство. Как работи всъщност менталното пространство. Това са принципи, в които менталното пространство и физическото са свързани, и връзката между тях е нашето дишане. Ще минем през процесите на дишането, ще минем през процесите на, мисловната дейност. Когато я разберем повече, по-така в детайли как работи, тогава ние вече ще сме по-адекватни на случващото се. Тогава, когато отидем в градски условия, ние ще знаем как да работим, ние ще се подготвим. Това е, представете си да отидем някъде, да знаем, че е много мръсно, обаче имаме ръкавица, слагаме си ръкавицата, отиваме, бъркаме, махаме ръкавицата и ние какво? Ние сме чисти. Ние не вкарваме след това много усилия, за да можем да почистим нашата ръка, защото сме използвали предпазни средства. Същото това нещо, приятели, го има в невидимия свят, в менталното пространство. За да може да го разберем това как работи, това означава да... Първото нещо е да признаем, че невидимия свят съществува. Тоест да признаем дуалността. Стъпката преди това да признаем, че невидимия свят съществува, е да признаем, че в нас има противоположната енергия. Тоест, както аз съм мъж, означава да разбера, че в мен има жена. Тоест женска енергия. И това ще се учим и в този 21-дневен маратон. Ще стигнем там един ден от всичките тези за баланса на мъжката и на женската енергия. Или да разберем какво всъщност е мъжката и женската енергия, кога се проявява, кога се изразява, как, защо ние реагираме един път като мъж, друг път като жена. Това са процеси, които са много естествени в човешкото тяло, само че те не се учат. Затова реших в 21 дни, всеки ден по една стъпка, да може да разберете повече за това как невидимия и видимия свят са свързани. Така че, добре дошли на всички тези от вас, които в момента се включат. Правиме 21-дневна трансформация. Които искат, могат да го изгледат на живо. Всичко ще бъде записано и може да се гледа на живо. Задавате вашите въпроси, без да се притеснявате. На тези, които не мога да отговоря на живо, ще го направя след това в писмена форма, за да може всеки един от вас да получи своята трансформация. Преди да ви дам хармонизиращото изречение или изчистващото изречение за днес, чета въпросите. Привет на тези, които се включват. Тая ни пише, през следващите 21 дни ще има ли определена тема за всеки ден? Да, като в момента още изготвям програмата, защото ми дойде много бързо, много
така мигновено и не съм подредил плана, под който ще говоря за всичките неща, но ще има тема за всеки един ден, ще правите всеки един ден упражнения, които да трансформират вас. Правиш ви определена настройка преди конкретна ситуация, срещаш се, аз благодаря. Да, права си настройка, аз ви споменах, винаги в менталното пространство работиш както работиш в физическия свят, само че го правиш и в менталното пространство. Ще ви дам и упражнение как да разберете коя е вашата силна страна, защото когато застанете към вашата силна посока, изток, запад, север или юг, или другите полупосоки, тогава вие сте в силната си страна да може да проектирате вас към отсрещния човек, защото това е принцип, в който другия човек ще ви разбере много по-лесно. Ако вие се обърнете към срещуположната страна на вашата силна страна, тогава нали, говорите с него, пък вашата силна страна е обратната, точно на 180 градуса. Това означава или има вероятност много голяма този човек да въобще да не ви разбере. И това е принцип. А ако пък и той се обърнал в неговата несилна страна, това означава, че вие въобще не може да се разберете един друг. А понякога нещата са толкова прости, просто е важно да се размените, примерно, да застанете на точно на 180 градуса. И когато го знаете това нещо, вие самите може да леко по леко да се изместите, нали? Или да му застанете от другата страна. Той, ако има интерес, той също ще се завърти. Тогава разговорът ще започне да тече по много различен начин. Просто вие осъзнато променяте своята действителност. Е, такива неща ще ви дам изключително много упражнения, в които да работите, за да разберете смисъла. Как да бъдем по-хармонични, как да бъдем в връзка с невидимия свят, приятели. Защото невидимия и видимия свят, пак казвам, това ни е първата стъпка, днес искам да ви обясня, че тези двете неща, тази наша дуалност, е заедно затворена в тялото. Днешният ден е денят за осъзнаване на нашата дуалност. Това е настройката или необходимото условие всеки един от вас да си отвори вратата, за да може да влезне в трансформацията. Трансформацията – ново начало. За да може да промени живота си, за да може да спре да мисли защо не му върви в живота, да спре да мисли защо проявява гняв, омраза, болка, ненавист, защо все на него му се случват тези неща. Това има причина, има си обяснение и това е чиста физика. Това нещо просто се знае защо се случва. Истината е, че нас не ни учат от малки на това нещо. Или ако има много книги написани по този въпрос, та информацията е разхвърлена, защото всеки един се докоснал до успеха, до материята и обяснява как той, а това е неговия принцип, неговия начин на изразяване, така да се каже. Стефка пише, много тихо се чува. И друг път са писали така, но не мога, не знам какво да направя, всичко увеличено при мен е на макс. Един час да говоря малко по-силно, опитвам, но после пак гласът намалява. Ще видя какво мога да направя, дали да не включим някакъв микрофон, за да мога да се чува по-ясно. За момента този ден първи ще го стартирам така. Много вероятно е да видя дали няма дали е възможно да включи някакъв микрофон, някаква брошка, за да мога да ме чувате по-добре. Така, Силвия пише. Апи, преобладаваща мъжка енергия и поведение при жена, ще има ли упражнение? Ще има различни упражнения в деня, в който ще говорим за мъжка и женска енергия. Бъдете, следете го и задавайте вашите въпроси. Аз ще ги пусна като теми, няма ги в момента. Мисля, че още днес вечерта, до вечерта ще го направя. Просто следете страничката. Знайте, че 21 дни сме заедно. Всеки един от вас, който разбира се иска, следете, темите са интересни. Тези 21 дни
е хубаво да ги направите всички. Ако човек иска само да, да работи в дадена тема, може би ще пропусне много други неща. Проверям само да не съм изпуснал някакъв въпрос. Така. Ани, много може ли да повториш вибрационното изречение? Да, приятели, смисъл, не съм го забравил. Това е днешният ден. Това е смисъла на днешния ден. Подготовка, която правя, за да мога да ви дам това изречение, което ви казах. Аз ви казах, не се притеснявайте, ще го повторя, просто обяснявам, за да може да го разберете по-добре. Ние днес имаме това нещо да свършим с вас. Настройка, да разберете дуалния принцип, в който живееме, т.е. материя, не материя, мъжка, женска страна. Ние сме две в едно. Как да направим така, че да отворим, да събереме в себе си тези две страни и да вземем силните качества от тях, за да може да се позиционираме в живота, в който живеем. Така че днеска ще работим и с това, и с вибрационното изречение, за да може да изчистиме тези натрупвания, тази енергия, която ежедневно нанеси на която полепва по нас, без ние да разбираме. Всъщност идеята на това е да я измиеме. Просто ще ви дам днеска принципа как мога да измиеме тази енергия и да сме по-чисти. За да мога да влезем в утрешния ден, тези 21 дни, чисти. Тогава вече всеки който каквото си направи. Така че, това, което се иска от вас, е да повтаряте 9 пъти. Да си повторите на ум 9 пъти, като си затворите очите. Даже сега в момента започваме тази практика. Затворете си очите и насочете вниманието навътре. Ние много често ще правим такива упражнения през тези 21 дни, затова усетете как работи. Когато разберете принципа, вече ще ви е много по-лесно. Така че затворете очите и се насочете навътре в тялото. Вниманието нека да е навътре. И винаги следете дишането. Вдишвайте и издишвайте, като усещате студения въздух, който влиза в вашето тяло и топлия, който излиза. Минете с мисълта през тялото ви и вижте къде има умора, къде има напрежение, къде има болка. Това ще го правим много често. Вижте тези участъци във вашето тяло и ги фиксирайте. Върнете се в дишането. Усетете как събирате енергия при вдишването. Направете го по-дълбоко. Когато съберете тази енергия, я изпратете в това място, където има болка, умора, напрежение. Усетете как тялото ви става по-леко, тази болка вече не съществува, тази болка се премахва от вас и тялото започва да работи нормално. Когато направите това нещо, когато сте във вашето вече ментално тяло с помощта на дишането, повтаряте на ум, разлепвам ограничаващи енергии от работа в замърсена среда. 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 Още 5 пъти го повторете. Добре, това е достатъчно. Вие направихте 9 повторения, като 5 от тези повторения направихте самостоятелно.
поздравявам ви за вашата първо желание за трансформация. Ако не се чува, може да включите слушалки, за да може това изречение или след това да си го направите на живо. Аз ви обещавам, че ще направя всичко възможно да включа микрофон, за да може да се чува следващия път по-добре. Това изречение, пак го повтарям малко по-силно, разлепвам ограничаващи енергии от работа в замърсена среда. Това е упражнението, това е енергийното вибрационно изречение, което ни освобождава и ни изчиства от тези енергии, които са полепнали по нас. Това е напълно достатъчно за днешния ден, за днешната трансформация, която е хубаво да имаме, за да може да продължиме в следващия цикъл или в началото, за да седнем в една обстановка, в която да разбираме повече процеса. Да разбираме повече процеса на мисълта, на звука, на думите и процеса на действието, което е физическото тяло. Ще минем през чистенето на мисълта, ще минем през изчистването на емоциите, ще минем през изчистването на това какви изразни средства използваме, за да може да сътворяваме нашето бъдеще, и на трети план на действието, какви действия трябва да направим, за да може да сме в хармония и в баланс, за да свършим материята и духовността. Може би повече от 9 пъти. Разбира се, че може, но 9 пъти са достатъчни. Това съм го мерил с радиестезията и е напълно достатъчно да се случат процесите във вас. Ако вие го усетите интуитивно, че искате да го повторите още няколко пъти, направете го. Това е, точно тук е принципа на енергията, как работи, и вие може, тя работи при всеки един човек по различен начин. Тани пише интересни неща, бях с това изречение, направи връзка с тялото си, възприех информацията, благодаря. Всеки един от вас, даже да не го е усетил, то работи. Просто го правете, за да може малко по малко в течение на времето да усетите как работят принципите на енергетиката и да се свържете с божествените енергии, да се свържете с душата си, да се свържете и да разберете повече невидимия свят. Хора, които нямат усещане, нямат чувството за невидимия свят, един от принципите е да спазват правила, както е принципа на светлината, за да може да се отрази тази духовност от някъде, за да може да достигне до тях, за да могат да разберат принципа, т.е. да включиме материята, за това да разберем какво означава духовността. Той е принцип, в който гледаме и след това има принцип, в който ние започваме да действаме, т.е. да усещаме, да чувстваме света, за това ще си говорим през, пак казвам, през тези 21 дни. Добре дошли на всички, които сега се включват. Стартира 21-дневен маратон. Направихме днес първото изчистване, първия начин да започнем. Затова задавайте въпроси, които ви интересуват, дали да изберете или да продължите с нас. Но пак казвам, хубаво е да направите всички модули, всички дни до 21-я. Даже и да направите един, пак е по-добре, отколкото да не правите абсолютно нищо. Така че ви поздравявам, че гледате и че сте на страничката. Добре, споделете какво сте усетили от това изречение. Как ви въздейства? Имаше ли процес на изчистване? Какво се случи при всеки един от вас? Напишете какво мислите за маратона по същия начин.
напишете какво си взехте от днешния ден, какво ще приложите. Тези от вас, които няма или не искат да участват, или просто са, за да може да видят, също могат да напишат. Няма никакъв проблем човек да бъде открит, защото с написването на една дума вие давате вашата стойност към останалите хора. Разбира се, хубаво е да спазиме добрия тон, за да може на енергийно ниво да си вземете и вашата трансформация. Добро утро на всички! Добро утро на тези, които сега се включват. Започваме 21-дневен маратон за трансформация. Ново начало, за да мога да разберем повече за духовния свят, за връзката на душата с тялото и как да бъдем по-успешни, по-хармонични, по-балансирани, да се отървем един път завинаги от негативни мисли, депресии, стрес, от негативни емоции. Това нещо е, когато разберем първо колко сме горди. Да, премахвайки горделивостта в нас, реално погледнато, ние ще се доближим изключително много до признаването на, пак казвам, на тези два принципа, което е днешната тема, на дуалността, в която живеем. Признаем ли, че имаме дуалност, че има невидим свят, че имаме затворена в нас противоположна енергия, на противоположния пол, ние просто трябва да разберем как работи тя. Как да сме във връзка с нея, за да може да сътворяваме нашето бъдеще. Тоест да бъдем по-успешни, да може да намерим духовните си таланти, да може да сътвориме и да, всъщност да помагаме на хората. Голяма част от хората ми казват, аз искам да помагам на другите хора и мисълта им е само навън, извън тялото. А всъщност истината е, че първо трябва да помогнат на себе си и то на половинката в себе си. Когато ние помогнем първо на половинката в себе си, тогава Вселената ни дава възможност да ни вкарва в игри, които са да сме в процеса на проекти, които да сме адекватни и да даваме нашата стойност. Ако ние нямаме баланс на половинката в нас, ние няма как да помогнем на тези хора. Тогава Вселената ни казва, да, ти имаш още работа с едната си половинка, мъжката или женската енергия в себе си, или с гордостта, която имаш, тогава за тебе съм приготвил специално място, хоп, отиди ето там, там има хора, които да ти натиснат копчето, за да разбереш, нали, ти какво проявяваш, всъщност и към кого най-вече го проявяваш. Много важен принцип, който искам да ще обърнем внимание в маратона е, това е метода на нехаресването. Метода съм го нарекал така, т.е. съм го събирал от много източни и западни учители. Метода на огледалата и как да излезнем от това, какво ни показват всъщност огледалата, другите хора. Така че ще работиме практически с някой даже от вас, който задава въпроси, за да може да разберете принципа. Разберете ли принципа? Това означава, че ние сме в... може да го приложим всеки ден, във всяко нещо. Има ли нещо в живота, което не ни харесва? Това означава, че ние имаме проблем. Той е в нас. Той не е там. Никой не ни е виновен, че ние срещаме такива хора. Той е само защото ние притежаваме такива качества и характеристики, с които имаме да работим. И душата се кефи от това нещо и ни натиска, за да може да ги премахне. Защо? За да мога да си вземе опитността. Забележете как става това изчистване. Как работиме така, че да махнем тези неща, които не ни харесват. Това си взима душата. Тялото се кефи, защото пък то влиза в баланса, взима своята еволюция. Клетките са живи, защото ние с помощта на мисълта променяме енергетиката и захранваме нашето тяло, т.е. даваме му необходимите микро-макро елементи, даваме му необходимата енергия, даваме му всъщност разбиране и го храним. Когато храним тялото си, ние влизаме в женска енергия. Когато действаме, ние влизаме в мъжка енергия. Силвия пише, това изречение ще работи ли за думът ни, не само за
тялото, то работи за вас. Това е изречение, което е в момента спуснато само за ден нула за вас. Докато го правиш, ти вече работиш с всичко, което е свързано с теб. Всъщност, твоят дом е твоето тяло. Ти нямаш нужда от друг дом. Ако имаш хармония и баланс в твоето тяло, това означава, че домът ти ще е хармонизиран на физическо ниво в по-големия дом. Ако тялото ти не е в хармония и в баланс, тогава ще имаш проблеми с домът ти, в който живееш. Това са такива принципи. Затова винаги казвам, че ние имаме работа вътре в нас. Оправяме и балансираме структурата вътре в нас да стане стабилна. Тогава ще видите как всичко във вашия живот ще е стабилно. Защо? Защото вие няма да се подвеждате под някакви енергии и да ги хващате и да им обяснявате и да губите енергия за смисъла на живота. Няма да го направите това нещо, защото ще разбирате принципа, че тази енергия просто иска да ви вземе енергия. Това е нейният смисъл. Това няма да участвате в този процес, когато сте балансирани. А така, когато подредиме думът в нас, ние ще подредиме, ще видите как обкръжението ще ни се промени, за да може да промениме и обкръжението, т.е. да промениме начина на и отношението си към обкръжението, което ще ни даде обратна връзка, че ние сме на правилния път, че нещата ни се случат по добрия начин. Ани пише всеки ден в точен час ли ще се включваш. За момента е 11 часа, да, утре също го правим в 11 часа. Така съм решил. Ще видим ако някои от дните няма да мога, аз ще ви предупредя предварително. То си остане, нали, дали ще е 11 или някой друг час, но като цяло се запазва тази структура в 11 часа. Знам, че някои от вас са на работа, знам, че не може, но затова остава на запис. Пишете, коментирайте. Правете ги упражненията, работят и на запис. Толкова силно, колкото в действителност. Тези хора, които ще задават въпроси в енергията, в живо предаване, имат възможността, как да ви кажа, да станат по-отговорни, да станат по-съпричастни, да са активни в процеса на живота. При тях нещата се случват на живо. Ако може да сте на живо, това ще е супер, но също работи процеса на запис. Целта е да направите упражненията, целта е да минете през трансформацията, целта е да разберете повече, защото аз съм сигурен, че всеки един ден хората от 11 до 12, когато ще сме заедно, ще задават точните въпроси, които да стигнат и до другите хора. Просто така съм го програмирал в този процес, в който сътворявам този 21-дневен маратон с помощта естествено на божествените енергии. Аз нищо не правя сам. Просто съм човекът, който е, да кажем, инструмента, за да може енергията да достигне до вас. За да може да има всеки един от вас пълна трансформация. Да разбере как се случват нещата. Принципите. С какво да работи. Така ни пише от изречението: усетих части от тялото си, където има нужда от изчистване. Най-силно ми беше на стъпалата. Стъпалата са свързани с връзката ни с земята, връзката ни с минуса, т.е. тъй нареченото нашето заземяване. Много често, когато излизаме или се качваме, т.е. отдалечаваме се от планетата Земя на кота 0, отиваме към енергиите, към етажите нагоре, ние се отдалечаваме от планетата Земя, от заземяването и тогава губиме заземяването. Ще работим и с такива практики за заземяване, която най-известната е дърво, т.е. медитативна практика дърво, която веднага ни свързва с планетата Земя. Защото когато го направим в менталното пространство, реално погледнато ние го правим и на буквално на физическо ниво, тялото ни усеща.
хора, които са работили доста така с чувствата, с емоциите, с духовността, които са една идея по-напред от тези, които сега те първо започват, когато се свърза с менталния процес, с този принцип на дървото, те получават веднага заземяването, минуса от планетата Земя. И енергиите в тях се балансират. Но това е принцип, в който тези от вас, които за първо, да първо ще започнат да работят, трябва малко по малко. Хубаво е малко по малко да почнат да правят упражнения, за да може да да свикнат. Как може с мисълта да влияваме на чувствата и другото, което изпълнах, как може с чувствата, няма погледнато, ние да отидем в горните нива, в финните енергии, да отключиме божествените, да разберем какво е егото и защо ни пречи да се свържем с душата ни, защо ни я виждаме, защо ни я усещаме. Това са такива качества, които сме натрупвали с течение на времето, на животите, на програми, които имаме от нашите родители, от мястото, в което живееме. Това се наслагва с времето и ние малко по малко почваме да натрупваме тези програми и те да ни пречат, за да може да се реализираме. Така че за тези неща ще си говорим, приятели. Ирина, благодаря за това, което правите. Благословение за делата ви. Бъдете благословена и вие. Благодаря. Включете се в маратона. Правете упражненията. Те са за промяна. Лидия, здравей. Благодаря ти за това начинание. Много полезно. Благодаря. То всъщност ще е полезно, само ако го направите. Така че смело напред. С изречението аз усетих изчистване на застояли енергии. Чувствам се улекотена. Ето това е принципа. Знам, ти практикуваш с тя практика. Затова когато практикувате, започвате да усещате. Не е необходимо в началото да си затворите очите и да виждате енергии или невидимия свят. За да го направим това нещо, приятели, трябва да минем по-дълъг процес на изчистване на тялото. Ще стигнем и до там, ще си говорим и за това нещо. Защото когато бях в Индия, говорейки с хора, които практикуват тези практики от давна, от малки, така да се каже, практикувайки тези практики и изчиствайки телата си, те, затваряйки очите, реално погледнато, виждат божествените енергии, виждат това, което са, това, което е невидимия свят около тях. И това е тяхното естествено състояние. Докато ние е много трудно. Затова ние работиме не с виждането в третото око, повече работиме с чувствата. Ама сме го обърнали, защото започваме да работиме от главата към материята. Тоест, с помощта на мислите се опитваме да промениме нашите чувства, да материализираме нашия свят, както ние искаме, обаче се получава изкривено материализиране в желанията да притежаваме неща за удоволствията и свързано с инстинктите. С инстинктите за оцеляване. Повече свързано с материята, т.е. с материалните придобивки. И затова повече света, в който живеем, той е материален. Хубаво е да обърнем принципа, да му пуснем естественото му състояние, в което душата да търси с какво да се свържи. Тоест, ние да търсим първо връзка с душата, за да може душата да се прибере и да видим каква е естествената ни програма, каква е мисията в живота ни. И накрая може да се учудим, че не е всъщност да завиваме болчите и гайки, а е да рисуваме и да даваме да сме учители по рисуване. Пример. Силови, аз се прозявам 10 минути вече. Това е процес на изчистване. Поздравявам те, така че действай. Това е изчистване. Така,
Ани, ще показвам и физически упражнения, ще давам. Не във всички модули може да има нужда от тези физически упражнения. Затова има програма, в която ще показвам тези физически упражнения, за да може да достигнат до всеки един от вас. Да, ще има физически упражнения. Подгответе, ще има писане, ще имам физически упражнения, писане, ще има ментални упражнения, ще има вибрационни редове, ще има всичко, през което съм преминал, това, което съм научил, ще ви го дам. Тоест, има много неща, които са вътре в мене, които по един или друг начин аз не се сещам да ви ги кажа, просто в зависимост от това как тече енергията. Обаче, много интересно, когато вие задавате вашите въпроси, аз се свързвам с тази енергия и отключвам едно ново знание, едно нещо, което отдавна съм го прилагал и е някъде затворено в килерчето, моето килерче. И всъщност с вашия въпрос тази папка се вади, разтваря се, подава се знанието и след това си я прибирам и пак си я ставям там. Така че задавайте вашите въпроси, за да може да наистина да влезнем и да вземем правилната информация, от която имате нужда. Привет, светли хора, пише Аневия. Приветстваме те. Пишеш, сега се включвам, пропуснах началото, но предполагам, че ще има качен лайфа, точно така. Записите на тези 21-22 дни с днешния ще бъдат качени, следете ги, правете упражненията, това е маратон за трансформация, ново начало и ще се занимаваме с това да свързваме тялото и душата, да разбираме повече за процесите. Защото когато човек се осъзнае, приятели, повярвайте ми, не е необходимо да прави някакви супер неща и да ходи на мероприятия. Въпросът е, може да се концентрирате само в едно нещо и да достъпите до енергиите на божествената светлина, на творчески енергии, на принципа на духовния вибрация. Защото всеки един от нас има духовен водач и той е свързан. Само че ние не го разбираме това нещо. Ние сме повече ориентирани към материята. Ако се свържеме с духовните си водачи, това е принципът, ние си получаваме информацията от тях, кое е важно за нас. Това ще е и връзката, как да разбереме коя енергия е важна за нас, как да се свържеме с духовните си водачи, как да се свържеме с душата си, как да разбереме днеска, днешния ден, не забравяйте, това е принципа. Разбереме ли, приемеме ли дуалността, в която живееме, че има невидим свят, че има мъжка-женска енергия в нас, направим ли баланса, почнем ли да мислиме в тези две енергии, това днеска сме си свършили задачата. Ако направите и това изречение 9 пъти, минимум, което казахме, за да мога да изчистим енергетиката, ние сме вече пред вратата, която се отваря пред нас, за да мога да влезнем в чистота. Благодаря ви, че гледате. Тези от вас, които искат, може да разгледат какви продукти други сме правили, да разгледат други видеа, които имам, за да може да напредват по-бързо. Защото винаги има такива от моя опит хора, които искат да тичат, нали, те имат принципи. Работя с хора индивидуално, разбира се, много методи има за помощ, за да може човек да се осъзнае. Тези от вас, които напредват, искат стъпка по стъпка, това е най-правилното място. 21-дневния маратон, напълно безплатно, 21 дни, бъдете всеки ден, правете си упражненията и трансформирайте вашия живот. Така, а как ти дойде тази идея за маратона? Участвам в едно предизвикателство. Едно обучение, едно предизвикателство, в което с други хора
Всъщност, реално погледнато, трябва да направя стремежът ми е да направя духовен маркетинг. Това е нещо, което е все още мисля как да го направя така, че да спазва принципи. Защото маркетинга в материалния свят е ясен. Той дава на хората принципи как да продават. Как да... или по-скоро как да направиш така, че хората да купуват. И за това ще си говорим. Как обаче да стане това нещо, без да има този принцип, в който ти на всяка цена да което на мен не ми харесва в съвременния маркетинг, че той е прекалено агресивен. Исках да намеря начин как да се случи това нещо по по-различен начин, което да е свързано с това ние да правим нещата по различен начин. Тоест, когато даваш стойност на хората и то го правиш всеки път по различен начин, това означава, че този подход, нека да го нарека така, е повече ориентиран към духовността, към това да се трансформираш. Когато свържеш материята и духовността, аз лично го наричам духовен маркетинг. И това е нещото, което искам да ви предложа. 21 дни имам предизвикателство, в което да го направя. И единственото, което можах да измисля, е това да, забележете, да заключа време, в което да го правя всеки ден за вас. Така ми дойде идеята, че това нещо като е 21 дни може да бъде маратон. Защо пък той да не е за трансформация на хората? А защо пък да не дам в тези 21 дни, стъпка по стъпка как да се случат нещата, за да може и хората, които са начинаещи в момента, да си го вземат и да се трансформират. И така всъщност разбрах, че всъщност в това мое предизвикателство, което аз искам да разбера повече, за духовния маркетинг, за това как аз да стана по-добър, в същото време разбрах, че мога да дам и на хората това, което съм научил. И то давам абсолютно всичко. Давам го безплатно на принципа, който вие ми задавате въпроси в този един час. Естествено имате. Ани, благодаря ти за въпроса, а ти ме вдъхновяваш много за... Също ти ме вдъхнови, поне ни участвам заедно с теб в една програма, ти ме вдъхнови днеска да бъде нулевия ден. Аз ти благодаря за това нещо, защото аз бях решил да почна още веднага с първия ден. Първия ден да ви вкарам на пистата директно. Така че благодаря ти, може би това е много хубаво, защото в този нулев ден аз реално погледнато ви обясних, а това е благодарение на Ани, ръкобляска не за Ани, приемам, променям. Нулеви ден е хубав, за да може да обясня на хората какво да правят. И затова от утре почваме на старт. Благодаря, приятели. След малко приключваме. Последни въпроси. Имах усещането, че от аурата ми се отлепват люспи от настроени стари енергии и политнах в пространството. Благодаря, прекрасно упражнение. Много благодаря. Така работят нещата. Знам го, а ти си го и усетила вече, така че благодаря, че го направи. Ани, на мен ми е ясно за маркетинга в физическия свят. Близо усещам духовния. Нещо, което се стремя да разбера в връзката и как да са в хармония физически и духовния. Ани, ето това ще направим накрая на 21-дневния маратон. Аз съм сигурен, че ние ще разберем много повече за духовния маркетинг, за това как работят нещата. Защото когато даваш, ти ще получиш. Което е описано в много книги. Благодаря от сърце, приятели. Благодаря ви. Ден 0. Дан. Приключи. Благодаря ви за настройката. Всички тези от вас, които направиха упражнението, които влязоха, разбраха повече за физически и духовния свят, за това, че трябва да ги свържеме,
Днеска беше деня. Благодаря на всеки един от вас, който направи упражненията, на тези, които гледате на запис. Също ви благодаря. Смело напред. На запис остават всички лайфове, за да може да ще ги кача и в YouTube, за да може да достигнат до повече хора. Задачата ви е да правите упражненията, който му дойде отвътре, духовен маркетинг, лайква, споменава, пише коментари, споделя. Това са принципи, които са много валидни за физическия свят, в който се намираме, за да могат по един или друг начин вие да дадете вашата обмяна на енергия. Тоест, какво може да направите вие за вас, това да направите упражненията, какво може да направите за този канал, за този процес, е да направите страничката активна, а това се случва само когато бъдете вие активни в нея. Споделяйте, коментирайте, давайте информация, в която вие сте специалисти. Ако вие имате експертно мнение в дадена сфера или нещо, в което и има връзка, нали, напишете неща, които не се интересува страницата от тях, а по-скоро ако може да дадете обратна връзка на хората, нещо, с което може да им помогне, да направете го тук с едно изречение, две, не е необходимо да са дълги постовете, но тематично в връзката, която се намираме. Благодаря ви, че бяхме заедно. Първият ден е стартиран, т.е. изчистването на нулевото от тези от вас, които се включат в момента. Нека да изгледат видеото, да направят медитативната практика, упражнението вибрационно на физическо ниво, как действа, и да разберат принципа за душата и за тялото. Това ще ни даде възможност утре да стартира. Още веднъж, благодаря ви и до нови срещи. Утре ви чакам 11 часа на старта. Облечете се със спортни дрехи, настройте се в менталното пространство. Първата тема предстои. Чао, до нови срещи!